И здравейте на всички, аз съм Мартобеге и днес, както виждате, играем Clash Royale и ще отварям малко честове и ще играем малко битки, но най-същественото Legendary Chest 500 джема и каква легендарка ще ни се падне. За първо да отворим тия по-малко честове, в чест, какво ще се падне 81 голд, 11 голем и 10 роджаната. От втория фри чест, от 4 голд, 2 джема, 1 фарбол и 10 скелетона. Добре, да видим от Golden Chest, 189 голд, една арчърка, 75 гоблина, 23 запа и рирката, 64 Луиза. Но, сега отворим Legendary Chest, много искам Електро и Nightwitch. Дано да ми се пада нова легендарка, само да не ми се пада Лава Хаунд, лог, а не ми се пада повторка. Дано. Отваряме го. Раз, 3, 2, 1. Ай! Тъм! Какво ще се бъде? Майнер! Yes! Браво! Имаме майнер! Да направим скриншот. Майнер. Окей. Да измислим някакъв дек с майнер. Имаме вече майнер. Да направим още един скриншот. Добре. Доста добре. Тата му намерим някаква принадлежност. Стараем с някаква принадлежност да го намерим. Не се падна майнер, но ще си направим бида. Но ще направим някакъв битки. В две. Само да видим. Да, Дрелс тук. Ай, ще спектейтваме. Да го видим. Да видим как играе тук. Значи с малко може да играем с него. Може да играе дека с слаби, боже. Добре. Да измислим някакъв начин да пълним майнера. Добре, ще направим квик матч. Добре, също с Алекс сме. Също е кога почнаха, бе. Срещу Ли, Миглиорек и Крайтус. Кога почнаха, бе. Много бързи. Айде, лава атак ще направим тук. Сега бъда да отиде пред лава хаунда. Това не трябваше да случва. Това изобщо не трябваше да случва. Това не трябваше да случва, ама... сега мега ми е екзекюшен, ще направя доста демидж. Ето, добре. Мега ми е само... се взимат кулата, ето сега още един лава хаунд да го троним целия направо. То ли трябва? Не трябва балона. Неговия балон ще го изкърти направо. Ето, ние го свършихме за малко време. Ще питаме да напълним краун честа днеска. Не, няма краун чест, объркал съм се. Се молим да играем с Дрелс, да. Да направим една битка. Айде. Айде, бе. Що да приема? Казал си, че няма да приеме днеска. Добре. Хора, това ще е това видео. Направих това видео, за да вземем само Legendary Chest, защото половин час имам работа и за това набързо направих този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, споделите, коментирайте. Ако искате още видеа, лайкнете клипа. Това ще от мен. Аз съм Мартобеге и чао.